И какво става, хора? В това видео правилно сте прочели, ни подгонва един психопат в изоставена сграда, но нека малко предистория. Бяхме в гората, стигнахме до едно поле, беше адска жега и скука, като в пустиня, и гледах тая сграда и викам, да отидем до нея, може да се окаже изоставена. И отидохме и не бавка, тя наистина се оказа изоставена и си викаме, да влезем. Защото обичаме адреналина и напрежението. Всякакви бункери, изоставени места. Ако ни предложат почивка в Чернобил, веднага ще отида. И ето от тази по-малката сграда се чуваха някакви шумове от резачки, но ние ги игнорирахме, а май не биваше. Ще разберете в последствие защо. Тук ще пише индийче. Индийче с 3 очи. Това е някаква баня, ми се струва. Може наистина да е било хотел. И това да е било обществена баня. Виж, даже има някакви подземия надолу. Това е като бункера. Сега не стига, че имам да обработвам видео с бункера и сега и с още една. Да, то ще е кратко, че аз съм на 30% батерия. О, шит, внимавай, че тук виж дупки има. Би ли продължила надолу? Ако бях се Хора, видяхме ето това нещо за асансьор, но за много голяма странност на горните етажи не видяхме асансьор. Беше много странно. Дай си отваряй очите. О, ужас! Да, точно там не беше да си отварям очите. Типично за моя късмет. Да, трябваше тук, виж колко е чисто за рисуване. Погледни какъв естетик такова. Да, с всичко е нарисувано. Така, хора, в предишния кадър обсъждахме произведенията на изкуството на стените. Няма да ги показваме, вие може би видяхте, но са прекалено дръзки, пишни и не са. Тук сме на първия етаж. Малко съм на voice-over, защото в видеото говоря пълни глупости или не си харесвам гласа, така че да. На 23% батерия. Буквално. Якъв телевизор ли? Гледай тук за стената. Искаш ли такива тапети в стаята ти? С инструкции за безопасност. За циментация. Това е някакъв завод. Компютър има. От най-старите. Има някакви лица, много крипи. Виж на компютър каква лепенка има. А това нещо на колко етажен? Май на 3-4 го преброих път максимум. Че сме в полето. Добре, това не е интересен. Ало? И разхождаме се в тази гора. Да, идваме си. Или че идваме. Много хора, че тук баба ни звъня да ни търси. Тя касети за какво са? Преди имало такива DVD-та. Да ги вземем, няма къде да ги пуснем. Да, има ли някой тук? Да клашат, като ходи по изоставени сгради и си носи едно радио за духове и пита, има ли някой тук? Колко човека сте? А те са духове и го бяха много хейтили в коментарите, защото пита колко човека сте на някакви призраци. Лола, тук колко е разхвърляно. Колко дишащи същества има? Тук все едно някакво торнадо е минало и е разпъртушинило всичко. А даже не ми се влизат. Ти ще влизаш ли? Може да не е спал някой тук. Кой спи на работа? И тук е стаята на шефа. Виж какво яко бюро си е имал голямо. Спретна тук клетчица си е имал шефа. Виж това, бе, течение ли е? Ако чуем някакъв по-такъв човешки шум, взимаме някакво оръжие там, пръчка. Да, и нападаме и избягаме. Шеф без лична туалетна не е шефско. И там има изоставена сграда. То навсякъде има. Тук е пълно. Шефа си е имал и мивчица тук да си се мие, да си се плакне, да си мие газенцето. Да, чакай. Какви стиш? Това малко никой Нещо се тряскаме, малко ме притеснява. Може да е брата. Колко е часа? 5:27. В колко часа се стъмва? Те нали смениха времето, май някъде 8, да. Това да не мисля, че тя се трескаш. Леле, песе си отваряш и виждаш някакъв крипи. Има и тук, внимавай. Какво има? Лайна. А къде е това, къде беше асансьора? И трябва да ходи до тук. Много малки бани. О, боже, това е мъжката туалетна. Има стълби за него. О, не ми кажа, че ще ходим там. Като в бункера имаш... това може да са лайна, аз няма да пипам, така нищо не искам. Тук горе енергията не беше добра, постоянно се чувстваха някакви удари, почуквания, потропвания, ставаха течения от всякъде и енергията не беше никак добра тук. Заради тия течения. Я да им гледка, тук общит. Тук е идеално за футболно игрище. Да, ние сме в следата на нищото буквално. Тук вече се приготвяме да си ходим, защото се чуха много странни шумове. Много е прашно. О, да, гадост. Пише? What the fuck, пише ли срока на годност? Това е... Може долу да го пише. Това е гръцки. Къде пише срока? Май е тук. 9-94-та. Не ми кажа, че 90. Ма... 30 години. Много малко не ми се вярва да е било толкова съвременно.
Викам, че тук тия плочки са ми познати. Да, от коя година? Преди 20-30 години. Филмова лента. Хора, включвам се на VoiceOver, за да ви кажа, че наближава момента, където се появява психопата от долния етаж. Ние го чуваме отгоре и чуваме го как крещи и ние взимаме пръчка. Като първо ще ви покажа кадри от нейния телефон какво е снимал и после ще ви покажа от моя. То е една и съща сцена, но от различни точки. Взимай пръчката. Ние тъкмо се махахме. Абе, я тук бързо! Вие сте тук, бе! Не сме дошли на време. Чи го търси? Никой не търси, просто искаме да разгледаме. Какво ще го разгледаш ти? На бего? Как да се разкарам от тук? Тук не е изхода. Просто скачиш тук. Развали си, как да скачам? Пак ще, как си влезнала, бе? Къде е изхода? Аре, ма, разваме си. На бего, бе? Как да се разкарам от тук? Тук не е изхода. Просто скачаш тук. Тръгваме си. Как ще, бе? Как си влезнала, бе? Махаме се. Не, до сега никой не ни е гонил. Аз се изкарах акъла. Няма казваме на никой за това. Няма се върнем тук никога повече. Ама ние от тук как ще се приберем? Няма. Чакай, че баба Диди. Хора, видяхте, вървим. Това ми е първия случай на двете, където някакъв ненормалник ни се кара. Аз помислих, че ще си умрем. Но беше си за адреналина, честно. Ама аз бях с пръчката, ти нали видя. Аз помислих, че ще я метне по мен, като ми я взе. И хора, това беше влога Ненормалника, докато ни преследваше. Както видяхте, не хванахме пътя, по който дойдохме, а се прибрахме по някаква пътека, която се оказа доста по-добра за прибиране и не се загубихме. И да, това беше влога. Пожелавам си да си тренирам бойните умения и психиката, за да не се напикавам от страх следващите пъти, но да няма следващи. И да, от мене ти ча!